Здравейте, скъпи зрители на предаването Словесен спектакъл. При нас е едно от лицата на съвременното книгоиздаване – Светозар Желев. Той е всестранно развита личност, писател, редактор и литературен деец. Днес с него ще насочим поглед към едно от най-значимите събития за издателски и литературния свят на нашето време, а именно международния или познат повече като Коледния панаир на книгата. Добър ден, господин Желев. Добър ден, много се радвам да съм тук. И на нас е изключително приятно да сте в нашото студио. Благодаря за поканата. Няма за какво. Днес ще насочим поглед към организирането. Надяваме се да ни споделите по-вътрешната част от работата по Коледния панаир. Защото повечето посетители виждат вече готовия продукт. Затова може ли да ни кажете една от най-интересната част от работата ви по организирането на Коледния панаир и работата ви с чуждестранните издатели? Моята работа не е конкретно и точно с Международния панаир на книгата. Аз работя в Националния дворец на културата като ръководител на Националния център за книгата там. Разбира се, комуникираме постоянно и през цялата година с организаторите на панаира, които са Асоциация Българска книга, това е Асоциацията на книгоиздателите и книготърговците в България, които организират самия панаир на книгата. Както и, разбира се, с организаторите на Софийския международен литературен фестивал, който е в рамките на панаира на книгата. Аз им помагам, доколкото мога, разбира се, по отношение на работата с чужди издатели, с гости и така нататък. Разбира се, Коледния панаир на книгата е най-важното литературно събитие, заедно с Софийския международен литературен фестивал. Това е най-голямото литературно събитие на България. Не само защото читателите могат да се запознаят с българските издателства максимално на брой от една страна, от друга страна с най-много книги, които да видят. Защото, за съжаление, в България все още нямаме достатъчно големи книжарници. Имаме няколко, но те не са достатъчно, така че наблягам на думата достатъчно със сигурност, където да могат да бъдат намерени книгите на българските издатели. Заради това Международния панаир на книгата, алеите на книгата са всъщност мястото, в което читателите могат да намерят почти всичко най-добро от почти всички най-важни български издатели. Така че като място за среща между издателите и читателите и, разбира се, заедно с писателите, този форум е наистина най-важното и централното събитие литературно в българския литературен контекст. Отново за поредна година ще има рекорден брой изложители, много писатели. Това е нещо интересно, което хората не знаят, може би, или поне не обръщат внимание на това, че освен Софийския международен литературен панаир, дома на който е Мраморното фоайе, където се срещат с писателите, които гостуват в рамките на Софийския литературен фестивал, и чужди писатели, и български, Софийския международен литературен панаир има и собствена литературна програма, която пък тече на трети етаж, запад, където гостуват също много на брой и български, и чужди автори. Така че в рамките на панаира на книгата има реално две големи литературни събития, каквито са от една страна Международен литературен фестивал, а от друга страна литературната програма на панаира на книгата. Тази година Софийския международен литературен фестивал ще бъде нещо изключително наистина. Много сериозни имена ще дойдат. Всяка година, разбира се, има страхотни автори, но тази година някак си се получи много добър микс от автори от различни държави. Между другото, това е също нещо, което може би през годините читателите не са проследили, но обикновено в предните издания на Софийския международен литературен панаир има фокусна страна или фокусни страни. Това може да бъде, да кажем, Франция е била и съответно има много гости, конкретно френски писатели. Има насочване на светлината на прожекторите към една конкретна литература. Или да кажем, Скандинавието е било фокусно с писатели от Швеция, Дания, Норвегия и така нататък. Тази година няма национален фокус, а по-скоро фокусът е насочен към теми, които са важни за съвремието.
И от тази гледна точка богатството, палитрата от автори, които ще бъдат в рамките на Софийския международен фестивал, е наистина много богата. Има писатели от Холандия, от Португалия, от Франция, страшно много, наистина изключителни писатели, които много се радвам, че читателите, а и аз самия като читател, ще можем да се запознаем лично. И смятате ли, че точно това ще определи по-нататъчния вкус на читателите, имайки си предвид големия диапазон от писатели, които ще дойдат от чужбина? Със сигурност това е много важно, защото хората, които правят литературния фестивал, директора на фестивала е професор Амелия Личева, координатор е доцент Дария Карапеткова. Наистина страхотен набор от писатели, но още по-важно са темите, които ще бъдат засегнати. Темите за идентитета, за алиенацията, за войната, за бежанците, за насилието срещу жени. Теми, които са изключително важни за обществото ни. Теми, на които литературата е един от най-важните проводници, един от най-важните медии, ако щете, да бъдат разбрани и да достигнат максимално ефективно до хората. От тази гледна точка наистина фестивала ще бъде нещо страхотно. Наистина аз очаквам с огромно нетърпение срещите с Мирча Картареско, който е един от най-големите световни писатели, не просто румънски или европейски писатели. Не случайно тази година той беше носител на наградата на Дъблин, една от най-важните световни награди за литература, за превода на неговия роман Соленоид. Тук той ще представи последния си роман, който излезе Теодорус. Аз все още не съм го чел, чакам с нетърпение. Той трябва да излезе буквално всеки момент. Така че на 10-ти всъщност първото голямо събитие, преди това ще има и други, на 10-ти след обед, всъщност ще бъде срещата с Мирча Картареско. Иляп Файфер, много, наистина, Йенте Постюма, изключителни писатели, които вярвам, че наистина ще намерят и ще отворят до голяма степен любознателността и любопитството на българските читатели от една страна и към темите, които засягат, от друга страна към националните литератури, които представляват. Защото тази консервативност, особено когато говорим за литература, е много, как да кажа, негативно явление. За мен любопитството към различна литература, нови имена, различни автори е изключително важна за обогатяването на цялостната ни картина и на гледната ни точка към света. Определено читателите се определят, но не малко и от пазара. Затова искам да ви насоча и към това какво българският читател купува. Какво сте забелязали като тенденция през изминалата година? Тенденциите се запазват. Това са тенденции, защото до голяма степен са устойчиви. Разбира се, българските читатели имат свои любими жанрове, любими автори, любими литератури, към които продължават така да показват своя дългогодишен и устойчив интерес по някакъв начин. Както казах, разбира се, има и любопитство, има и нови имена, които излизат на пазара, нови национални литератури, дори ако щете, които през последните години успяха да влязат много сериозно в библиотеките, в сърцата и умовете на българските читатели. Един пример, японската литература е изключително популярна сега в България, което е страхотно. Знаете, много години, освен, разбира се, класиците на японската литература, като Ясунари Кавабата или Джуничиро Танизаки и още няколко, които бяха превеждани, Юкио Мишима, през годините, говорим за класици на японската литература. Може би единствен Мураками, Харуки Мураками, а не, защото има още един Рю Мураками, който също е страхотен писател, по някакъв начин бяха успели да намерят път към сърцата на българските читатели, но през последните години виждаме много сериозен интерес към съвременната японска литература и това е наистина страхотно и много ме радва. По отношение, разбира се, за мен, като ръководител на Националния център за книгата, чиято мисия е да популяризира конкретно българската литература, разбира се, не само нея, а добрата литература по принцип и четенето като такова,
е най-важно интереса към българската литература, който продължава да бъде устойчив и да се развива и към нови имена, което отново е много, много добре. През годините, разбира се, ние имаме най-известните, най-обичаните съвременни български писатели, като Георги Господинов, Захари Карабашлиев, Теодора Димова, да не ги изборявам всичките, защото неминуемо ще пропусна някой, но виждаме и много голям интерес и към най-младите имена в съвременната българска литература, което е наистина страхотно. Успеха, който, да кажем, Йоана Елми има и в България от една страна, но от друга страна и в чужбина, като преводи на най-големите и не само европейски езици. Мисля, че към момента има сключени договори за близо 20 превода на нейния дебютен роман, какъвто е направен от Вина, но и, разбира се, любовта на българските читатели към нея. Или друг такъв пример е носителя тази година на наградата Перото за дебют Неда Узунколева с нейния страхотен роман "Днес не ми се излиза", който много бързо успя да намери път до сърцата на читателите. Такива млади хора, или като един Момчил Миланов, ако щете, са наистина за мен една изключителна заявка първо за качеството и второ за бъдещето развитие на българската литература. Виждам как все повече хора се опитват да намерят нови имена, които все още не познават. Има много такива и в жанровата литература, и, разбира се, вече утвърдени жанрове, които в България, като да кажем историческата литература, която винаги е била любима на българите по някакъв начин. Ние обичаме да живеем в миналото, както Георги Господинов прекрасно показа в своя роман "Времеубежище", но както и показа, това не е само наш личен български проблем, а до голяма степен е европейски. За това живеене в миналото и това преяждане с минало, което до голяма степен се използва от политиците, когато така се опитват да ни манипулират и да ни отстранят от така наблюдението на настоящето, което се случва и което до голяма степен се опитват да ограбят. Да, но литературата е едно убежище. Несъмнено. Малко много, в което можем да говорим и по теми за миналото, да ги уважим и темите. Те са изключително важни. И това в панаира на книгата, надявам се, да се засегне също като тема. Но искам да ви насоча и малко към това към какво преминава едно издателство, за да може да покаже всички тези теми по време на панаира. Това, разбира се, е много трудно, защото панаира е в крайна сметка в рамките на 5 дни. Но в рамките наистина на тези дни издателите имат самите издатели имат страхотната възможност да се срещнат лично с читателите, да поговорят с тях, да видят какво им харесва, какви са техните интереси, какво ги вълнува, да видят как те приемат темите, които издателството покрива, ако щете кориците им, работата по книгите, полиграфията и всичко останало. Когато говорим за темите, които различните издателства засягат в своите издателски планове и своите издателски каталози, това е една от може би най-важните теми в книгоиздаването, защото рядко читателите си дават сметка и рядко издателството е причина да си купят една книга или да посегнат към нея. Най-често това е автор, който те харесват и си търсят всяка следваща негова книга. Или това е препоръка на приятел, или препоръка на книжар в книжарницата и така нататък. Но по принцип всяко издателство има свой собствен издателски профил. Има теми, които го вълнуват, теми, които засягат неговите книги. Поставянето на една книга в определен контекст, вътре в рамките на едно издателство, е изключително важно. И всъщност тези издателски политики, тези каталози, които едно издателство има, могат наистина да насочат читателите към теми, които те самите ги интересуват. Ако да кажем, едно издателство се вълнува от темите за идентичността или за темите от домашното насилие и активно издава книги в тази посока, това със сигурност вече е послание към читателите, те да търсят и други книги на това издателство, които вероятно, ако са харесали една, две или три книги, ще им харесат. Такъв пример ще дам с издателство ICU, едно страхотно издателство, което има много качествена и стабилна
издателска политика в темите, които го вълнуват. Разбира се, те имат страхотни автори, като Нобеловия лауреат Олга Токарчук, като Колъм Тойбин, страшно много изключителни имена. Наистина, Горан Войнович. И всъщност те успяха през годините, в които съществуват, да покажат на своите читатели и да ги направят верни и лоялни на издателството. Те са единственото издателство, което има абонаментна програма, в която всеки читател може да си направи абонамент за следващите книги на издателството, което е страхотно. Това вече говори именно за изграждане на една много силна и разбрана комуникация между издатели и читатели. От друга страна, ще дам един пример. Всъщност, това е нещо ново в рамките на Софийския международен панаир на книгата и изключително важно. За първи път в България ние ще имаме международен фелоушип. Използвам английската дума фелоушип, защото по-добра българска не се сещам поне. Това са професионални програми, в които се канят издатели, чужди издатели, които да дойдат в България, за да се запознаят първо с българското книгоиздаване, с книгоиздателското поле от една страна и от друга страна с съвременната българска литература, с нашите най-добри автори, с книгите, които имат и да потърсят възможност тези книги да бъдат издадени в техните страни. За първи път в България ще има такъв международен фелоушип и професионална програма в рамките на Софийския международен панаир на книгата, където ще дойдат повече от 20 издатели от цяла Европа. Това е наистина страхотно. Говорим за издатели от Великобритания, Франция, Германия, Испания, Италия, Полша, Норвегия, Холандия, Румъния, Унгария. Наистина изключително богато портфолио, които искат и имат интерес да се запознаят какво се случва в България. Много години, за съжаление, България не съществуваше на литературната карта на света. Ние бяхме до някъде екзотични, до някъде имена като Георги Господинов, разбира се, придобиха своята международна известност не само заради наградата Букър, но преди това той имаше и награда Стрега, имаше и награда Ангелус в Полша, имаше международната награда Ян Михалски, номинации за много други международни награди. Но имаше, разбира се, и други имена, като успехите на Владимир Зарев в Германия, да кажем, или Александър Сикулов в Сърбия. Във Франция Рене Карабаш направи изключителен фурор. Юлия Спиридонова Юлка, получена от големите френски награди за детски книги. Имало е, но някак си ние оставахме извън светлината на прожекторите. Сега вече, разбира се, до голяма степен, заради международния Букър на Георги Господинов и Анджела Родел, България вече присъства на световната карта. Интересът към нас вече е на съвсем различно ниво. И този наистина интерес, кандидатстваха повече от 80 издатели от чужбина да дойдат в България и да се запознаят с българския литературен контекст, с българския литературен пазар. И това е страхотно. Всъщност, това от друга страна пък е насочено и в двете посоки. Защото в рамките на тази професионална програма ще има 5 дискусии, 3 на 11 декември сутринта, които ще бъдат в литературен клуб Перото в НДК, и 2 на 12 декември, които ще бъдат в Мраморно фоае на НДК, където тези издатели пък ще разкажат за своите проблеми, предизвикателства, възможности, как те успяват, да кажем, да популяризират едно име, което идва от чужбина. Някои от тях вече издават български автори, като, например, издателство Ботега Еранте в Италия. Така че обмяната пък от тази страна на опит между чуждите издатели и българските издатели ще бъде изключително важно. Поставянето по този начин и създаването на една комуникация, на една мрежа от контакти е един от огромните плюсове и стъпки напред на този вече 51-ви международен панаир на книгата. И всъщност къде считате, че тези стъпки ще ни откарат за бъдеще в контекста на българското издателство? Какви промени очаквате да се случат на някои тенденции, невероятно? Чакам с огромно нетърпение наистина да видя как ще се случи това миксиране между български и чужди издатели, между чужди издатели и български писатели. Надявам се наистина интересът да бъде много голям. Преди 10 години, когато оглавих точно по това време през декември Националния център за книгата в НДК,
Всъщност това беше основният въпрос. Какво очаквате вие да направите като ръководител на Националния център за книгата и да се случи с българската литература? Сега, обръщайки се назад, 10 години по-късно, виждам, че всичко, което съм казал тогава в интервюто, се е случило. Така че имало е някакъв смисъл. Тогава изглеждаха като невъзможни мечти. Една от тях беше да, влизайки в която и да е от най-големите вериги книжарници в Западна Европа, да кажем в НАК във Франция, в Фойлс в Англия или в Бордърс, в Стандарт в Белгия, там да има книги на български автор. Тогава беше почти невъзможно. Сега, във всяка книжарница в Западна Европа, която влезете, може да намерите поне една, а вече не само една, книга от български автори. Или тогава бях казал, че за мен целта ми е най-после българската литература да заеме полагащо и се място не само в чужбина, но и в България, защото преди 10 години отношението към българската литература все още не беше стабилно и устойчиво. И тогава бях казал, моята мечта е да видя в топ 10 по продажби на книгите в България 7 от 10 книги да бъдат на български автори. Отново звучеше като мечта. От време на време някой влизаше в топ 10, излизаше, понякога стигаше първо място, но изключително рядко. Но сега, ако се обърнем последните 2 години, 7 от 10 са наистина книги на български автори. И това е наистина нещо много важно. Чисто като резултат от този панаир на книгата, от този фелоушип, който ще се случи, аз вярвам, че много български автори ще намерят своите издатели в чужбина. Ще има наистина, аз много често го казвам в различни интервюта и дискусии, че в момента ние наистина има ренесанс, възраждане на съвременната българска литература и отношението към нея. Говоря като качествен, истински качествен скок. Българската литература, смея да твърдя, е световна литература, истински световна литература. Излязохме от онази, как да кажа, низина, която, както казваше Марко Ганчев, в която се намираме по някакъв начин, онзи провинциализъм и за добро, ако щете, и за не толкова добро по някакъв начин. И в момента и темите, които засягат българските автори, и езика, и стила им, са абсолютно съизмерими с най-добрите образци на световната литература. Можем да видим, например, книги като Хагабула на Тодор Тодоров, която беше номинирана тази година за наградата за литература на Европейския съюз. Това беше българската номинация. В конкуренция с 13 книги от 13 държави, включително сред Германия, Дания, най-големите европейски страни, Холандия и така нататък, тя беше една от специално отличените книги. И в момента Тодор Тодоров, той беше буквално миналата седмица в Тимишоара по покана на румънски книготърговци, които бяха харесали неговата книга. В момента, доколкото знам, има 4 или 5 договора за превод. Книгата ще излезе в Италия, Турция, Унгария, Албания. И това е наистина страхотно. Смятам, че българската литература е не просто конкурентно способна. Тя е една от най-добрите в Европа и четейки и сравнявайки до голяма степен какво се случва на другите литературни пазари, определено мога да го заявя. Преди 2 години бях председател на международното жури на Европейска награда за литература, където трябваше да оценим отново 13 книги за тази награда и смея да твърдя, че нито един мога да изброят над 20 български автори, които не отстъпват ни на йота от всяка от тези най-добри за държавите си книги. Което звучи като едно много обещаващо бъдеще. Имайки се предвид това чуждо наше, всъщност панаирите в чужбина и панаирят тук, той не е само коледния, но с поглед към коледния панаир, с какви отличителни черти може да се покаже нашия панаир от останалите? Панаирите на книгата делят до голяма степен на 2 големи групи. Едните са професионални. Те са бизнес to бизнес.
където се срещат само книгоиздатели, литературни агенти, автори и се купуват и продават права. Другите панаири са B2C, business to client, бизнес, книгоиздател към читател, където читателите могат да си купят книгите. Такива са 90% от панаирите по света. Разбира се, в абсолютно всяка държава има коледни панаири на книгата. Не винаги коледният панаир е най-големия в конкретната държава. Да кажем, най-големия френски панаир на книгата в Париж е края на март, началото на април. Но винаги има и коледни панаири, защото декември месец и Коледа е изключително важно време за книжните пазари. Ще ви дам друг пример. В Малта и в Исландия книгоиздаването, 90% от книгоиздаването се случва през декември. Издават се книги буквално за Коледа. Много малко са издателства, които издават през цялата година. Те са на пръстите на едната ръка. Вярно, това са по-малки държави, по-малки езици, но така или иначе това е много важно. От гледна точка на международните панаири, Софийския панаир на книгата започва така да се чувства. Ние имаме и международни гости. Румъния устойчиво всяка година има много голям щанд, в който се представят румънски автори, има дискусии и това е наистина много важно. Аз се надявам, че все повече чужди и издатели, и институции национални, които подкрепят преводите и популяризирането на националните си литератури, ще идват в панаира на книгата в София. Така че отварянето ни към света е много важно. Както казах и преди, създаването на мрежа, на комуникация, контакти между българското книгоиздаване, книгоиздателите по света и популяризирането на българските автори минава, разбира се, и през нашия панаир на книгата, и през, разбира се, чуждите панаири на книгата. То е една голяма мрежа. Точно така. Тъй като вече и ежедневно усилие. Разбира се. Няма как без усилието на хората да се създаде нещо качествено. Но тъй като времето ни притиска малко, бих искала да ви задам няколко блиц въпроса. Това е нещо ново, което надявам се, че ще започнем редовно да правим. Добре, да започваме. Да започваме. Малко да опознаем вашия първичен вкус. Електронна книга или хартиено издание? Със сигурност хартиена, с цялото уважение към електронната книга, която ценя много. Аз съм по същия начин. Зима или пролет? Есен. Аз обичам междинните сезони. Между двата бих казал пролет, но обичам есента заради нейната цветност. Кафе или чай? И двете, но винаги започвам деня с чай. Това е много хубав пример, който давате. Четене навън или в къщи? И двете, но усещането в къщи, когато имаш вътрешната си сигурност, може би е по-силното. Нещо, което по принцип по-младите обръщат внимание, но четене с музика или на тишина? И двете. Има книги, които предпочитам да чета тихо, особено поезията, и книги, които с най-голямо удоволствие си пускам музика като фон. Като? Само един пример. Например, дори съм издал книга, която беше с диск към нея и това беше Историкът на Елизабет Костова. Сега има ново издание, вземете си го от панаира на книгата. Книгата е страхотна. Има музика, която си отива като настроение. Много обичам, когато чета ирландски автор, да си пускам ирландска музика, защото обичам и ирландските автори, и ирландската музика. Това е много хубаво. Последни два въпроса. За вас какво предстои след панаира? Някакви бъдещи проекти? Дори не мога да се представя, че има време сред панаира. Със сигурност още работа. Започваме няколко много важни проекта. Единият е Черноморския международен литературен фестивал, който стартирахме тази година през юни с община Бургас, който събира писатели, издатели, преводачи и национални институции от България, Турция, Грузия, Украйна и Румъния. Той ще бъде през юни, но работата по него вече тече, така че това ще бъде едно от основните неща, с които ще се занимавам веднага след панаира на книгата. И последен въпрос. Кои са трите ви любими думи? Любов, благодаря и книга. Много ви благодаря за разговора днес и ви благодаря, че откликнахте на поканата. За мен беше удоволствие и чест. Благодаря ви. Това беше всичко от нас за днес. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи на телевизия Алма Матер и Факултета по славянски филологии. Благодарим за вниманието и до следващия петък.